Нещо леко. Я да им се 10 стотинки. Това е в положение, когато уреда работи прилично. Има ли замерене? Виж на какъв режим. До тук е на магия така вече, ама чува го. Това е на 23,5 см. Така, това е в режим, както се вижда тук. Нормал, смисъл изключена дискриминация. И ако е включен, ще бъде пак не толкова естествено. Така се очаква. Ето. Не е на 39 см, ама на 23,5 ги хваща. 39 е до тук. Я дай във въздуха. 39 е до тук. Я дай да видим. Хваща ли ги във въздуха? Значи, когато може да се работи нормално с уреда, максималната му дълбочина за 10 стотинки е 23,5 см. Искам тук да видя. Махни рулетката оттам. Това е тук. 23 см. Когато уреда може да работи нормално. Сиреч може да се работи с уреда. Другото са фантазии. Дори на маса и в статика няма как да се изчопли по-дълбочина. Я да опитаме да му дам чувствителност до края, може пак да стане добре. Давам до края чувствителността. Отлични са възбуждения. Я да го видим сега как се хваща на въздух. Опа! Тук. Искам рулетката. Иха 25,5 см. Грозно е. Така. Сега, друго. Какъв експеримент да направим? Изкопайте една дупка. Да изкопаем 39 см дупка. Приятелю, ти ще копаеш. Не ми